Дайте малци, пак се смени и реших да снимам още един епизод на Hunger Games, защото не съм снимал 2 седмици, но пак качих 3 абоната, което беше малко странно. И затова реших да снима клипове, пак да почвам поредиците. С това продължаваме само един момент. Добре, извинявайте за това, готов съм да пусна музика като почнем, защото не знам дали ви е харесало повече с музика или без музика, но смятам следващия епизод да е с музика, който ще заснима след малко, иначе този епизод ще е без музика. Играя само с 2 чънкса, защото малко ми лагваше този сервер, но RS4, поне да виждам кои са тук. Последният епизод мисля, че му уби някакво хакерче, което може би не е бил хакер, просто аз бях нервен, но ще видим. Сега, Survival Test Start. Реших да почнем и още една нова поредица, което там се... не поредица, просто ще продължаваме една друга поредица на Kit PvP, която беше PvP Duel 1, мисля. И по-точно за това намерих още едно Kit PvP, което му каза един приятел, което не го видях при табелите, он е ОП PvP, мисля, че се пише. И играете с Pro петици, Pro седмици, мисля, че и Pro тройки някъде. Но не смятам, може би някой път ще заснима там, но просто та пуска с много легендарки, много сетове и малко се е трудно да победиш. Преди малко убих един там, но убиха се това. Имам един кил е, но... един кил е много време, да. Добре, почвам се 20. М 10. Ако има меч, са от тук. 4, 3, 2, 1. Добре, някой мисля, че въобще не тръгнаха към честовете. Което беше... И диамантени бутуши, торс, всичко, освен меч. Бай... Точно това не ми трябваше. Трябваше ми сетовете, ама без меч съм пълна 0. С ръчичка няма да ги бия. Подгоних ме двама, които бяха с ръчички. Добре, седят тези, които са с ръчички, защото имам по-голям шанс да ги убия. Бай, много хора е. Лагна ми. Добре. Казах ви, сервера от време на време лагва на всички. Завчера правиха някакви промени, мисля, не знам. Просто мега силно лагваше. Мега. Добре, един чест ми трябва с меч. Един бах чест с меч. Какво има тук? Нещо. Виждаме. Добре, той май са катери. Да. Виждам още едно име. Име е лагнал пак. Добре. Да продължавам натами, да не искам се срещам с него, който има какъвто и да е меч и да е дървен. Пак ще ме спука от бой. Това път не съм влял с Optifine, мисля. Да. За съжаление. Забрех да влиза пак. Не ми се баше. Обото ще снаха гъто, че му чупим само листа. Перфект. Право перфектно. Не имам паржо. Как стана това си, мана толкова много? Сега само с едно минимално падено от едно дърво. Казвайте ми, ако някъде съм пропуснал нещо, например... Сериозно ли? Мале, ако това е промяната, което съм искал да направят... Не, но ще мога да чупа семена. Добре, не намирам често само бягам напред. Честове, травътни, честове. Ако не намеря чест, съм до тук. И имам пак лак. Перфектно. По-перфектно от къде? По-перфектно от сега няма как да стане. Напротив, лак, мръсен, доен, грозен лак. Лак, без меч. Фъски хакер ме пише. Добре. Фъск. Добре. Колко сериозно трябва да лагва, че да не му... Мале. Не знам дали само на мен лагва или на някой друг, но си намалявам още по-малко шансовете да намеря чест.
защото си намалих чънковете и направо нямам думи, хора. Нямам думи, какъв лак има. Сериозно ли е? Мислех да снимам в... Добре де. Нужда да се върна, когато малко ми спре лага, така че връщам се след малко. Пак съм тук и намерих 100 меч. Перфект. Пак ще ме защитава малко. Няма малко, просто ще ги мачкам. Какъвто и меч да съм, ще ги мачкам. Но лага не ми се оправи, така че... Добре, в началото ме телепортна. И повечето нямат мечове, такива глупости. Мрие. То слаг грозен. И то се умря. Добре. 3 човека останахме. Пич. Диамантен сетве. С 100 меч ще ви бия, пичове. Само с приятел убия и си готов. Добре, този го мачка в гръб с въдица. Иде. С въдица ли е? Трябва да ми каскат и панталоните ти. И бутушите май. И го в газа. То се извади, това е. Добре, аз съм с 100 мечето из диамантен на брат 2, какво е? Садвай, бързо! Не му натисна 9, баси. Перфект, направо ми мяза много мръсно. Мяза. Как ма гони този шибану? Ари, пидол смачкан. Само ми се напълнат сърцата и ти си го там, човек. Мале, какво ще стане, пич? Ако че си дума, брат, знаеш колко ми дреня на мен, бе. Ти си жена, добре. Со си женска, няма проблем. Само ще се спра, ще си облеча сета и ти ще се ме убива вече с диамантите ти шиба на братва, което ма дразни. И аз имам една умен, но не му се я сложа заради тази дет ма гони. Право ми мяза... Да, това беше добро. Сега забелязам, че имам лък. Ти се басмен, ма! Ти се басмен! Не, ще ме забуска с брат ватата, ще ме изяде. Добре, ще бягам до зори, разбрали ма. Извинете, че съм такъв сапнал от тях с диамантена, братва. И он не беше с диамантена, ама не беше фулдън сет. Пак та се. За да ебата тъпия гъс, дет ма гони. Майче спря. Бързо. 8 епоки. Къде си ма? Нямаш шанс, пич. Добре, имаш шанс, нямаш, просто нямаш. Где ма бие тазо е? Добре, хора, какво да правя? Та се баси звера. Добре, няма шанс. И май ще убия. Сега тя ми садва. Добре, доста бързо се обърнаха нещата. Добре. И хора, агент Килет, да. И на арена 4, like my skeleton be agent, I'm Diamond X. Добре, хора, явно победих, така че това беше още един епизод на Hunger Games. Извинявайте, че садвах, но просто трябваше да се увлеча сета. И мисля, че справих добре, защото победих. Затова аз бях Fireplay и да ме харесвате с клип и чао от мен.